Хора, ви отново съвсем Каруса. Аз съм Емо и днес ще продължим с втори епизод на нашото Майнкрафт оцеляване втори сезон. Какво се случи в миналия епизод на Майнкрафт? Спавнахме се горе-долу там. Дойдохме около 200 блока, вървяхме, намерихме ето тази пирамида. Намерихме си също така след това, тук си оставяхме някои работи, намерихме си ето този кон, защото имаше седло в самата пирамида. Можете видите какви неща сме взели. Днес имаме план, дами и господа, защото днеска в днешното видео ще ходим да събираме материали, за да си направим къща, може би не там някъде. В близост тук до пустинята, защото може да има повече неща нататък и близо до саваната. За това обаче ни трябва наистина много дърво и ще ни трябва малко къбълстоун. Така че нека сега да си вземем всичките тези неща и да намерим някъде по-чисто място за започване на къщата. Не много близо и не много далеч от мястото, на което сме в момента. Имаме малко дъски, между другото, което обаче не е достатъчно. Нека вземем тези неща. Надяваме се имаме място. Ще си вземем и коня, за да видим естествено колко бързо ще стигнем. Не вземем колко бързо ще стигнем, да видим горе-долу къде да живеем. Нека да вземем този кон и тръгнем натам. Много добър кон. Добре изглежда. Тук има още една част от саваната, между другото. Там има дървета, има брези, има... ето го тук и този снежен байам, за който ви говорих. Така че според мен хубавото място, на което да си направим къща, ще е може би в ето тази част тук да поизравним малко. И просто да си построим къщата е тук, между тези трите байама. Саваната, ледения байам, ето там също е пустинята с Desert Temple и натам естествено има още една савана. Нека сега слезем от коня и да видим горе-долу, да преценим къде да си направим къщата. Дали на това ниво тук, където е на нивото на дърветата, и да подравним малко така насам, или пък да го направим ето тук, което според мен ще е по-лоша идея, затова ще го направим ето тук. Ще подравним малко. Горе-долу от това ниво тук ще подравним насам. И просто ще направим къща. Така ще подравним там насам малко също. Къщата не знам, може би би трябвало в началото ще направим средно голяма, а не прекалено голяма. Защото според мен не виждам смисъл да направим прекалено голяма, като няма какво толкова да слагаме в нея. Тук има едно прасе. Хора, след като подравнихме горе-долу мястото, тук това между другото ме кефи как изглежда. Тази част подравнихме. Тази мисля да си остава така. И къща ми ще започне горе-долу от този ъгъл насам и да продължи покрай това дърво и до тук. Според мен ще изглежда добре. Чакай, коня къде отиде? Ето го. Да не го загубим. В момента хора идват досадната част, която е да изфарим достатъчно дърво за самата ни къща. Само някъде тук, където е коня, да си направя нещо като малка база, за да разтоваря малко място. Да имам за... Така, по този начин. За сега така ще бъде това. Ще сложим spawn point. Сега. Хора, ще ни трябват може би около 2 стака и половина такова дърво и около 1 стак бърч дърво. Това не знам как се нарича. Oak мъж се нарича. И след като съберем цялото това дърво, ще се върнем тук и ще започнем да я строим, като горе-долу ще монтажирам тук. Някакси ще го направя така, че да изглежда по-интересно. Хора, ще се върнем след като вземем като цяло материалите.
Аре, още две. Къде има две да взема, бе? Много досадна част е това хора. Ето. Хора, това наистина е много досадна част. Та хора, както може да видите, след 30 хабени, брат ви и половина, успяхме да съберем 3 стака обикновено олк дърво и 1 стак бърч дърво, които ще използваме за направата на нашата къща, която ще е в ето този район, ето тук. Сега ще започнем къщата. Мисляме да е около 4 блока висока. Ще започнем от... Айде тук. Ето тук. 2, 3, 4. Няма да е много голяма. Тук сега ще застанем. Ще отборим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тук това... това е малко. 7, 8, 9. Ето тук. Така. Това за сега наистина ще е много добре. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Също 9 е и тук. И още 9 насам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 тук. Бам, бам, бам. Така. След като направихме това, ще трябва да си вземем планковете, за да направим тук стените. Хора, аз това пак ви казвам, няма да е голяма къща, просто искам да направим нещо за начало, нали, така да имаме къде да живеем, да имаме като цяло покрив над главите си и така нататък. Нека видим, чакайте тук първо да видим какво имаме тук, да не ми трябва нещо. Не. Само да направя малко дъски исках, за да имаме. Хора, както може да видите, вече са готови първите две стени и остават само тази и ето тази тук, така че нека ги започнем. И пак ви казвам, надявам се просто да не ви лагва много, като гледате самия видеоклип. Правя го наистина на възможно най-добрите графики, които мога да направя и които устройват мен, времето и телефона ми, за да може да ви предостави и на вас интересно видео. О, не започна да вали нищо. Сега като си направим към тук. И още 2 реда. Така. Та, хора, готови сме в момента. Сега ще отидем да си легнем, защото мисля, че също така се звечерява, както нали и вали. Нека... Не още. Първо ще паузирам видеото, хора, и ще се върнем, когато спре да вали. Та, хора, както може да видите, в момента се нахранихме. Спря да вали, както и спахме. Така, аз мисля, ето тук, като цяло да е входа. Да е 2 врати по този начин. Изглежда симетрично и готино. И така тук като влезнем вече, нали, подаше от бърч дъски.
които сега ще започна. Ще трябва да направим и стълби между другото за тавана, което е много важна част. Затова просто... И също да обелим тези дървета, понеже много ме кефят обелените дървета. Обелените логове, така казано. Особено ако са част от къща. Това направо го обожавам като го видя. Чувствам се просто уютно като го гледам. Така. Сега след като направихме това, трябва всъщност трябва да направим нещо като стълба. Да, малко така по-дълга. Което да води тук догоре, където да можем да си направим вече стълбичките и като цяло покрива. Така че тук в момента ще ми трябва само едно е такова. И това е, хора. Сега просто ще направим стълби и ще започнем, лека по лека, така казано, да си правим покрива на къщата. То май за това трябваха ни много такива. Така. Сега правим така. И колко? 40 ще направим още. Така. Готово. Трябва да направим почти един стак стълби. Според мен би стигнало това до някъде. Та хора, в момента сега това като го направя и като направим финалните щрихи, ще ви покажа като цялата къща как изглежда, така че хора, до тогава. Та хора, след около половин час къщата е официално готова и сега ще видите след 3, 2, 1. Здравейте хора, прекъсвам този клип за да ви направя бързо включване, да ви благодаря за 210 гледания на клипа ми. Доигра ми се Brawl Stars. Наистина този видеоклип направо избухна. Не знам защо е така, обаче наистина много ви благодаря за 210 гледания, 8 лайка и 9 коментара. Естествено 5 от тях са мои отговорите. Но наистина много ви благодаря. Също друго, което иска да ви кажа е, че вече правя шортс. Може да прегледате канала и после да ги видите, да оставите по един лайк и на тях. И така хора, повече няма ви бавя. Нека сега да ви покажа къщата в Майнкрафт. Вау! Та-дам хора, ето ни е къщата. Така изглежда отстрани. Мисля, че изглежда добре горе-долу. Преместих нещата от тук вътре. Сега ще ви покажа интериора. Бам, хора! Както може да видите, тук съм си подредил. Това ми е леглото. Имам си тук печка, крафтинг тейбъл и 2 честа. Има един детайл, който сега ще ви покажа, който е, че си имам куче. Да, точно така хора. Намерих си куче, имах кока и го опитомих. То беше малко, но докато стоях, забелязах, че е пораснало вече. Така че хора, да, имам си куче, което е много готино. Така. И хора, да. Като цяло това беше от днешния епизод. Надявам се ви харесал. Ако е така, може да оставите по един лайк. Както и се абонирате за канала с камбанката. Коментирайте под видеоклипа, тъй като вече коментарите са официално включени. И да, хора. Това беше от мен. Ще се видим в следващия клип, който ще бъде... Не знам какъв. Просто ще видим. Чао!